7. Като найти минали път игра в 2 битки. Майстър срещу Тейл. И съм Джорен срещу създателя, т.е. Максимилиан Бекасън срещу Юсето Кайба. От днес нататък започват яките битки. Както знаете, те отива в бореца и започват да се дуелират. Както знаете, първият двубой е Юги срещу Май Валентайн, после Джоуи срещу Бандита Кит, Юги срещу Джоуи и Юги срещу Вексъс. И от тук до тук, до тук е първият сезон, а тук надолу е втория сезон. За това нас не интересува, интересува ни поред първи епизод, първи сезон само. И скоро време да знаете, хора, ще си сменям името, да не се бъркате. Нека да започваме. Финалист мен, бъди да кит, банди, да кит. First grade to with Sauron, Hint of Run. Stop. Как му се мен бе да си приветства в тазото на дуелите. Както те първо се панят да падат. Както това е там с тях дома и жреби беше.
хора. Валентайн. Кая се да пирица. Може да кевски позител? Това торки. Още една атака на Торике и тя губи. Дайте лайк, абонирайте се, коментирайте този клип, дали ви харесва или не.
споделят с приятели роднини. И аз бях. Legendary Pride League of Legends и ще се видим другия път. Бай, хора!